добре дошли на днешния работен семинар, посветен на ролята на ЕКВЕД за повишаване на качеството и модернизиране на професионалното образование и обучение. ЕКВЕД или Европейската кредитна система за професионално образование и обучение? Европейската система за трансфер на кредити в професионалното образование и обучение е система, която иска да подпомогне, да популяризира професионалното образование, да осигури хоризонтален пренос на вече освоени компетентности. Тоест, ако си учил по някаква професия, и тези компетентности са базови за някаква друга професия, ако решиш да се преквалифицираш, ще да ти бъдат признати. А кои са най-честите проблеми при приравняването на кредитите и отчитането им? Най-честите проблеми са, че в европейски мащаб стандартите, по които се извършва обучение, не във всяка държава са разработени на един и същи принцип. Така че това води до допълнителна работа, която трябва да се осъществи, т.е. разшифроване на това какво пише в стандартите, разшифроване на това какво пише в дипломата като учебни предмети. Това е проблема. Дава се последните години така глад на бизнеса от към инженерни специалисти и смятате ли, че по някакъв начин младите хора могат да бъдат накарани или поне привлечени да се занимават с такива професии, имайки предвид сравнително ниските заплати? Трябва да ви кажа, че не само у нас, не само в България този проблем. Интересното е, че такива интересни инженерни направления последните години не са привлекателни в такива индустриални страни и колоси, като Германия или Франция или Италия. От друга страна, в момента ние наблюдаваме една изключително интересна тенденция и според мен това е нещото, което ще определя в близка перспектива по-активната ориентация на младите хора към инженерни специалности. Какво? В момента ние говорим за дигитализация на индустрията. Напоследък става въпрос за клъстърен подход в дуалното обучение. В какво се изразява този клъстърен подход и как, примерно, би променил обучението на, да кажем, един машинен техник? След като в една клъстърна формация има представители на професионалното образование, на професионалното обучение, има представители на висшето училище, визирам, например, клъстър мехатроника и автоматизация. То е много по-лесно от една страна самите предприятия, които членуват в кластера, да определят своята нужда от кадри. След това те да отправят тази нужда от кадри към техните професионални звена, които се занимават с това, подбора, търсенето, обучението, квалификацията. И тогава кластера няма да разчита на системата на професионално образование, каквато е тя в момента. Нищо не казвам. Но те могат много по-целево това, което става като обучение, да кажем, в 11-ти клас или в 3-ти курс, те да го принесат в своя учебен център от гледна точка на прагматика и точно нуждите в момента от тази технология, която работи при тях.